Ало. Какво е на слънчице? Защо? Защо си ме кръстила с това скучно име? Как така скучно? Ти е много хубаво. Имам съученички, които се казват Изабела, Линда, Емили, а ти си ме кръстила Марта. Затова ли искаш всички да те наричат Мери? Ти си Марта, защото си кръстен на месец Март. Марта е най-българския месец. В него има 3 хубави празника, посветени на тези, които обичаме най-много. Майка, род и родина. На 1 март почитаме български си корени. На 3 март родината, а на 8 март ден на жената и майката, което един ден ще станеш и ти. България преживява славни и тежки времена. Имало е велики водачи и такива, които са правили своите човешки грешки, точно като всички от нас. Стара легенда разказва, че прабългарите са живеели в съгласие с природата. Те са имали дълбоки познания по астрология. Дори се говори, че хан Кобрат е разбрал по звездите кога ще дойде сетния му час. Той събрал своите синове, за да им даде своите последни заръки. Кобрат накарал всеки от синовете си Бат Баян, Кутрак, Аспарут, Кобер и Алцех да щупят наред с пръчки. Никой не успял. Всеки може да слепота, щупи единични пръчки. Така иска да им покаже, че силни са заедно. Лесно могат да бъдат пречупени, когато са по-отделни. Синовете не послушали баща си, разделили си войската и хората. Така станали лесна плячка за враговете. Това било края на Велика България. Ние сме потомци на древен и велик народ. Това, че сме българи, означава, че във велите ни тече кръв на велики войни, мъдри водачи, говорен и любив народ. Всеки от нас носи хубавите черти на нашите родители и прародители, но и следи от техните грешки и недостатъци. В нашите ръце е да се учим от опита им, да преодолеем несъвършенствата им, трябва да развиваме хубавите си качества и тях да завещаем на бъдещите поколения. Ние сме българи, много смели мъже и жени са дали живота си, за да можем да живеем в мир, да учим да растем свободни. Единственото, което са искали от нас, е да ги помним и да носим делата им в сърцата си. Нашата свобода е резултат от жертва на хора, които не познаваме, на хора, които дори не знаем, че са съществували. Но ако не бяха те, може би нямаше да ни има и нас. Поклон Пред вас, борци безбройни, поклон пред целият народ, благодарим, че сте ни дали възможност за добър живот. Апостолът на свободата Васил Левски е най-известният и обичан национален герой. Неговото дело е основата на нашето освобождение. Самият той не е доживял да види България свободна, но до последния си дълг се е борил за това. Жената винаги е заемала важно място в живота на българина. Още от древните времена тя умеела да язе да борави с оръжие, заемала се своето достойно място в обществото. И съвременната българка носи тази сила в себе си. Тя работи, обича и възпитава децата си, поддържа дома си и подкрепя съпруга си. Важна роля на жената е да предава традициите от поколение на поколение. Без традициите си сме като дърво без корен, който първата излязла, бура ще повали. Слънчице, знаеш ли кой ще ни дойде на гости? Чичо ти Асен от Америка. За последно беше тук, когато ти още беше бебе. Колко си пораснал, ти трябва да си мери, нали? Марта, приятно ми е. Ти наистина си пораснал. Има толкова много и все приятни начини да почетем коренца, да спазваме традиции, да месим битки, да ядем баници и хубавите ни български ястия, да сплитаме косите си на плитки, да пеем нашите песни, да танцуваме хора, но да кръщаваме децата си с български имена. Това бе всичко от нас, скъпи гости. Нека където и да сме, с когото и да сме, да не забравяме, че сме българи и да носим българското в сърцата си.